Лъскав. Когато се правят слики, нали, да е лъските, да си ги правя, да изглежда перфектно. Имаме още един проблем, не го пропуснахме, лошото е, че аз нямам. Тук имаше на мен. Ще свърши работа. Свърши работа. Пълно с топ. Ще свърши как? Не, аз полях спокойно. Добре, да, ще взема. Мъх. Искаш ли да донеса от нашата? Аз мъх имам много. Ще го снимат докато го донеса. Тичка. До сега да го беше донесъл. Е лесен. Намокречи хубаво, мъха да е много мокър, субстата да е мокър, слагате отгоре, леко притъпвате, мърдат, поливате редовно и утре след една седмица ще е перфектно. Мъха пък може от гората да се гледа. Не, то от гората е много едър. Едър? Да, трябва да е по-ситничък и да се разменя. Едър, ако е голям борсай, мога да сложите. Ако не е толкова голям, няма проблеми. Така, и както казахме, да го гледаме сега. Може ли да го снимаме? Може само искам аз да го гледам. Фон му търси. Саша, какво ще кажеш? Какво да каже? На чужда територия. Мале, да му мисля като дойда при тебе, викаш, а? Общо взето нещо такова. Вижте сега този клон как не е добре. Това не е добре. Това е вода и слон. Трябва да се качи и да се скрие този клон. Пак ще си го оставим тук, но ще го прикрием за стеглото. Това са номера и хватки. Ето така вече е по-добре. Една хубава каскадка, малко. Може и това да е лицето, от двете страни изглежда добре. Супер. Голяма промяна претърпя. Само, че нямаме снимки от началото, нали? Имаме. Имаме. Да. Тогава там се вижда най-добре разликата. Това трябва още да го Добре, че избрахте малкото растение. Утре ще го правя, но има много хубаво стебло, него ще го запазя за утре. Кое са? Големата Големата кокарка да видя. Това е каскадата. Каскадата, И аз ще правя. когато се сложи, Аз съм темата преди слагаме теб. там. Добре, Преди вие теб. само слагаме на маса и си правите, пък аз тук ще си работя. Ще направим една детска Да, работилника. детска работа, там Това е. децата ни е тук. Харесва. Само ако ще Фона забравиш, не е ще добър, взема. нека ли бел фон търся. Да обърнем може ли? Да не го правим. Да го оставим. Тавата, да. Тавата за фон. Все пак долу ще е. Ако дигнете с ръка нагоре и вижте там на тавана на това, ще бъде най-добре. Ама саксия да не сме. Не се вижда от ръката ти саксир. Ръката ми това станаха много. Много сме Тавата. капризни. Па това, па онова, па... Да, бе, Браво, Теди. чакай малко. Абе, друго е да си имаш асистент. Така. Сега трябва основното сега е да се полее много хубаво и да си оставим на спокойствие някъде на полусянка. След като го работите, не е хубаво печете на слънцето на някакъв камък го печете. Полусянка. Тук ще търсиме Да, сянка. тук може спокойно да се го държим на такова време. Няма проблеми и след един месец вече да си го изкарате, да си го подхраните. Никога пресадено растение не се подхранва. Сухо растение не се подхранва. Полива се, за 2 часа тогава се подхранва, ако ще подхранвате. Никогаш на сухо. Това се отнася не само за бонсаите, за всички растения. А дори и с течната торта. Добре? Дори и с течната торта. Да, дори стечно. Особено стечно. Те са още по-къси. Никога и сухо растение. Причината е, че много бързо засмуква тура, защото то е сухо. Много бързо засмуква тура. И като влезе в клетката, това идва повече и тура убива, защото той няма къде да го разреди вътре на самото такова.
Прасърниците продават ли ви такива Такива, не. По-големи са така. Такива не, да не мога да намерите нещо подобно. Те са китайски, 2-3 лева. Къде се продават?